отричаме мислите си, възможно ли е да реализираме действия? Популярната психология е толкова грешна, колкото и голяма част от психологията. Съзнателна, ако щеш, съзнателна обща маса. То е едно и също от древността до сега. Всичко е хляб и зрелища. В смисъл, там е. Ако човек следва общоприетата система, той не може да излезе извън нея. Той не може да прави нищо повече от нея. Някой беше казал, човек трябва да познава законите, за да ги нарушава както трябва. По същия начин, човек трябва да познава системата. Колкото по-бързо го познае, толкова повече вижда капаните, които му поставят. Това е като притчата за Боридановото магаре. Между две купи с едно, което умряло от глад, защото не знаят коя да яде. Ти подкрепяш ли тезата и идеята? Няма и цели, има и посока. Имаше една хубава приказка за някакъв там ученик, който отишъл преди учител и му казва, аз искам сила. Примерно нещо. Няма значение. Казвам, аз искам сила. И учител му казва, махни аз и махни искам. И виждаш какво става. Днешната среща е много специална, защото с моят гост ще излезем отвъд рамките на това, което по принцип знаем за познатият ни свят и ще дадем една алтернативна, може би, гледна точка. Казвам здравей и добре дошъл на Иво Величков. Много ми е драго и ти благодаря, че прие поканата. Благодаря ти за поканата. С удоволствие. С удоволствие. Аз искам да започна днес малко по-различно и направо. Доколко според теб нашите вярвания определят реалността? Ние имаме обективна и субективна реалност. И може би най-важното нещо, поне да ти кажа честно, нещо, което на мен най-много ми помага и нещо, към което най-много се придържаме, то е принцип, че над нас има сила само това, в което вярваме. И с това трябва да внимаваме в какво вярваме. Колкото повече нашите вярвания са близки до обективната реалност, толкова по-градивни са. Защото ние може да имаме най-различни вярвания. И те могат да ни правят щастливи, нещастни на моменти, но ако те не са в резонанс с обективната реалност максимално близо, те могат да бъдат деструктивни. Защото, да го кажем така, всеки от нас минава през живота, има проблеми, някакви да кажем. Не говорим за обстоятелствени случаи, за вътрешни, психологически, личностни проблеми, няма значение. Абсолютно всеки психологически проблем всъщност е конфликт между вътрешната и външната реалност. Тоест, какво не се иска и как е. Или какво не ни се иска и как е. Външната реалност винаги печели. Защо имаме на моменти желания, които не отговарят на външната реалност? Какво ни подтиква да си ги създаваме? Това зависи доколко и как е структурирана правилно или погрешно нашата вътрешна реалност, която се базира от нашите вярвания и представи за света. Значи света е едно, нашите представи за света е различно нещо. И ако те не кореспондират, ако те не се синхронизират, тогава се получава дисонанс между тях. Съответно някакъв конфликт, който преди човек може да избие като агресия, при друг като зависимост, при трети като депресия, при четвърти като фобия, страх, тревожност, без значение. Нали? Деструктивно поведение, така или иначе. Така че нашите вярвания са определящи за начина, в който живеем. И нашата обективна реалност е много важна и тя ни помага да справим с някои неща, но обективната винаги печели. Просто защото ако нашата субективна реалност беше по-валидна от обективната, никой наш близък нямаше да умира, примерно. Нямаше да има лоши хора, примерно, ако не ги искаме, нямаше да има престъпление. Но обективната реалност е така, тя ни показва друго. И единственият начин да контролираме е да имаме някакво въздействие върху външната реалност, обективната, е да я приеме така, каквато е. Без илюзии. Приемеш ли я, опознаеш ли, тогава можеш да варираш сред нея. Имаш ли илюзията, че тя е една или друга, ти си жертва. Рано или късно ще стане жертва. Как стигаме до осъзнаването, че тя е една и съща? Че тя е външната реалност. Тя не принуждава. Колкото, да кажем, ако човек живее в едни такива стерилни условия, когато не се среща с хора, които не иска, когато не му случват неща, които
окей, нали, той живее в един свой вътрешен свят и доколко има ресурси да го поддържа, от него си зависи, нали, в смисъл. Но няма ли ресурси да живее само в своя си свят? Нали? Мисля, че никой няма такива ресурси. Той се сблъска с обективната реалност, която му припомня как са нещата. Майкъл Джексън, нали, в смисъл, той имаше възможността да живее в него сега. В камера спеше, беше бял, черен, нали, в смисъл, какъвто иска. Всъщност доста така личностни проблеми имаше от биографията му, знаем, и така нататък, и преждевременно напусна този свят. За мен, нали, той може още много да функционира и да даде както е. Един от примерите, човек, който наистина има всички възможности, не приемеш ли външната реалност, тя ще удари по-силно. А ние може да бъдем свободни и варирайки така сред нея да я променяме. Това ли е ключа? Може би, защото струва ми се, че отиваш към хармонизация просто на двете реалности. Това е ключа. Това е ключа за мен. Захванали сме се с всичко това с една единствена посока. Да открием себе си. В името на себе си и в името на всичко, което е, докато изследваме множеството реалности. Ако имате желание да подкрепите ИНРА и всичко това, което заедно с екипа правим, може да ни подкрепите в Patreon, PayPal или да станете членове на канала. Поклони благодарим, че ни давате смисъл да продължаваме да творим осъзнато и заедно. Тоест, да виждаш доколко твоите вътрешни нужди и потребности могат да бъдат и твоите действия, и твоите идеи, и твоите планове могат да бъдат осъществени в тази външна реалност, реална реалност, така че да повлияят и на други хора, така че да могат да я променят малко или много. Ние сме в състояние да променим външната реалност, но всеки според мащабите си. Един човек може да я промени за 2-3, за най-близките си, друг може да промени за аудиторията, която има, примерно, реалността, защото те започват по друг начин да възприемат, съответно да има друг тип отношение. Някои хора като те, които наричаме, да кажем, звезди, така нататък, имат влияние върху поведението и мисленето, отношенията на много хора, съответно поведението, мисленето, вярванията, да, могат да променят и реалността, нали, да изобретяват нови неща да правят, но това вече става на много голям мащаб. Кое е това нещо според тебе, което се съдържа в нас и ни кара и ни води към това да изберем за себе си да сме или екстроверти, или интроверти? Някои неща са заложени, други се развиват. Тоест, ние имаме някаква заложеност на характера, интровертен или екстровертен и така нататък. В смисъл, Откъде идва тази заложеност? Никой не знае. Нещата, които идват, ние може да имаме само предположение. Религиозно ще идват от Бог, нали, генетично ще идват, нали, от други неща. Но всеки от нас има вярването си. Това ми е идеята, ни тръгва ли пак и това от нашите вярвания? Откъде е дошло? Пак от това, в което ние вярваме. Това, от което ние вярваме. Доколко са подкрепени вярванията, ни определят дали това е реално вярване или суеверие. Суеверие означава вяра в суе, празна вяра. Така че ние трябва да правим разлика между вярване и суеверие. И много от вярванията при нас са суеверие. Откъде идва заложеното? Не знам, от генетика, от Бог, от природата, от космоса, от Вселената. Всеки си знае, нали, нещо. И си мисля, но ние идваме с нещо заложено. Ние се раждаме всеки от нас с универсални инстинкти заложени. И когато се родиме, имаме сумати инстинкти, бебешки, нали, захватателни, смукателни и така нататък. Тоест никой не ни учи, това ни е дадено. По същия начин имаме заложености и в характера. Някой тип нервна система, така го нарича, някой е по-флегматичен, друг е по-активен, един по-екстровертен, друг. Отделно условията, в които израстваме, тая допълнителна част от нашата психика, съзнанието, което се развива, тя се развива през възпитанието, през обстоятелствата, през всичко, което ни се случва. Това вече е уникално, това вече е индивидуално. И то допълва. Аз тук си позволявам да отворя една скоба за това, което ти каза. Това вече е уникално. Не е ли това, което подкрепя тезата, че точно заради тази уникалност всеки преживява своя версия на реалността и това я прави различна за всеки? Да, може да се каже, защото, да го кажем така, въпреки, много популярно се говори, популярната психология е толкова грешна, колкото и голяма част от психологията. В смисъл, тъй като това е културална дисциплина, тя не е точно наука. Когато говорим особено в сферата на психотерапията, всяка една школа в тази сфера, те са сигурно няколко стотин вече, има свое виждане, своя теория. Това е мнение, това не е твърдата материя. Съответно,
ние имаме вярването, някак се наложило след това, колко сме уникални ние в нашето подсъзнание. Не, така в нашето подсъзнание сме универсални като потенциал. Този потенциал може индивидуално да се проявява, но той е уникален като потенциал. Когато сме в екстремни ситуации, реагираме по един същи начин. Ние регресираме до много първични реакции, които са почти еднакви за всеки един от нас. Така, че, какви са някои от тези реакции? Би се или бягай, нали, и така, някои много фини неща, примерно. Едно от заложените неща, които не се учи, които всички правим по един и същи начин, е в определени ситуации и състояния да повдигаме веждите по един и същи начин. Да, смисъл една и съща. Да. Тоест има много такива алгоритми, малко, които са заложени. Въпросът е, че когато ние почне да се развива съзнанието при нас, то се развива благодарение на обстоятелствата и възпитанието и средата. И затова то вече е уникално. Всеки по различен начин се развива. И съответно всеки по различен начин започва да възприема реалността. Mm-hmm. И дали я възприема по-правилно или по-грешно, определя дали той ще има по-успешен или не живот. Това е цялото. Как дефинираме, знаейки това всичкото, успешен живот? Когато основните елементи в ежедневието ти са наред. Mm-hmm. Тоест, ние не живеем в абстрактния живот, нали, философски. Ние живеем в ежедневието. Ако нашето ежедневие е хубаво, нашия живот е хубав. Нали. Основните елементи са здравето, физическото, отношенията с най-близките, отношенията с другите, реализацията в живота, нали, доколко има удоволствие, изпитваш удоволствие това, което ти минава времето, доколко си осигурен също, това не може да се пренебрегва. Абсолютно. Има финансов... Ние живеем в материален свят. В нормален свят. Общо взето, да, по-близо до реалността, повече възможност има да взаимодействаш с нея, съответно да използваш в най-добрия смисъл на думата, за да може да имаш успешен живот на тези около тебе. В същото време и да я променеш в мащаба, в който можеш да я промениш. Как разбираме кои са нашите мащаби? Когато не можем повече. Това е интересно. Това ни го показва реалността. Когато смятаме, че влияеме повече на по-голям сегмент от реалността, отколкото си мислим, то ни го показва с провал. Примерно. Да. Примерите са, как ти кажа, сега се сетих за всички тия предавания, разни таланти, X-фактори и всякакви такива истории, които, нали, с една идея отиват, повлияни от семейство, колко са талантливи, колко могат. В един момент реалността им казва, не, човек, малко смисъл, в този малък свят, в твоята среда, не са верни нещата. Това означава ли, че ако ти изцяло смениш средата, смисъл, имам предвид, защото има хора и личности, много малко в историята, които са го направили, това може да доведе до този успех. Че не е за всеки, не. Да. Аз съм съгласен с това. Въпросът ми е за тези индивидуалности, изключения, които го постигат. Те най-известните успешни истории, например, на много успешни личности, било то актьори, бизнесмени и така нататък. За този процент имам предвид. Защото всички те показват на света и буквално ни казват, някои имат книги, филми и така нататък, казват, направете по този начин, бъдете различни. Слушайте вътрешния си глас и така нататък. Абсолютно е така. Защото ако човек следва общоприетата система, той не може да излезе извън нея. Той не може да прави нищо повече от нея. Някой беше казал, човек трябва да познава законите, за да може да ги нарушава както трябва. По същия начин, човек трябва да познава системата. Колкото по-бързо го познае, толкова повече вижда капаните, които му поставя. И най-правилното нещо, което може да направи, е да започне да твори. Творението означава да създаваш собствени критерии, собствени пътища и така нататък. Това е процеса. Стигнахме ли вече до осъзнаването, че сме тук да творим? Когато говорим в този смисъл, трябва да разделим нещата, защото личността може да достигне, малката общност може да достигне, тълпата никога няма да достигне. За психологията на личността, на малките групи на тълпата са различни и те по различни динамики се движат. Тълпата не се е променила. Към тълпата, нали, общата човешка маса, нали, съзнателна, ако щеш, съзнателна обща маса, то е едно и също от древността до сега. Всичко е хляб и зрелища. В смисъл, там е. В тълпата човек винаги деградира, защото това е принципа на тълпата. За да може да сте заедно с много хора, за да сте заедно, трябва да си на най-ниското ниво. Тоест на стадиона всеки плюе, псува и така нататък. Защото няма да е там. Тук не се ли ражда един парадокс? Ние трябва да сме един вид, да не се затваряме само в себе си, да не сме интроверти, да взаимодействаме в света, пък в същото време целият свят не желая и иска само хляб и зрелище.
Затова ние живеем в общност. Значи, ние не можем да живеем с целия свят. Както, примерно, в социалните мрежи може да имаш 1000, 5000, 100 000 последователи или там приятели. Колко от тях са реални, колко от тях да ти помогат да пренесеш гардероба вкъщи. Двама. Така че истинските отношения са тези, с които хора, с които може да имаш лични отношения. Не виртуални. Така че идеята колко... Ние имаме тесен и широк социален кръг. Важен е тесният социален кръг, защото наличието на тесен социален кръг, интимен, да кажем, нали, семейство, най-близки приятели и така нататък, неговото наличие и здраво съществуване може да замести липсата на външен социален кръг. Хора не им е нужно, нали, това нещо и са пълноценни, защото имат, нали, това. Наличието на широк социален кръг не е гаранция, не може да замести липсата на тесен. Тоест има много популярни личности, които са нещастни, защото в интимния живот няма добри отношения. Така че реалните отношения са тези, които могат да бъдат в личен план осъществени. В този кръг ние може да прогресираме, може да имаме идеи, може да осъзнаваме неща. В този план, бяхме всеки път така всички гости водят към следващия въпрос. Ти подкрепяш ли тезата и идеята? Няма и цели, има и посока. По-скоро да. Ние трябва, според мен, е това, което помага да имаме принципна посока, която се определя от ценности, кое е важно за нас. Ако ние се фокусираме върху конкретика, това може да бъде само в краткосрочен план. В краткосрочен план трябва да видим конкретната стъпка. Това да направим, това да направим, но посоката е обща, тя е принципна. Ако целта ти е, далечната цел ти е много конкретна и не виждаш пътя до там, няма как да стигнеш. Тя сякаш тогава ще почне да бяга от тебе. Защото, да го кажем така, успешният живот, успешното функциониране, то е, според мен, смесица от твоите вътрешни виждания, усещания и работа и елементи, които ти дават обстоятелства, т.е. външната среда. Тоест не може само твоето да бъде. Твоето трябва да бъде нагласено към външното. Защото... не външното към външното, да, външното няма с нагласи, то е външно. Трябва да... Всичко е в това да се синхронизират, а то става само като приемеш външното и започнеш да го опознаваш. Имам един интересен въпрос. Ако отричаме мислите си, възможно ли е да реализираме действия? Отричането на мислите става чрез мислене. Което е абсурдно само по себе си. Това е парадокс. Това е парадокс, защото всичко, което ние осмисляме, което мислим, е продукт на съзнанието. Всичко, което ние знаем, осъзнаваме, мислим, е продукт на съзнанието. Съмнението, че това е така, е продукт на съзнанието. Така че ние не можем да отречем мислите си. Ние можем да се опитаме да ги формираме по някакъв начин. Но мисленето, то си има неговата функция, не може да взема повече от нея. Има си своя потенциал. Ако се опита да прави повече от потенциала си, то създава проблеми. Тоест, мисленето е нашето съзнание. То разпознава плюс и минус. Нищо повече. Това е. И когато трябва да вземе решение в някоя ситуация, то брои плюсовете и минусите. И когато ги предброи, трябва да започне, в смисъл, и види, че плюсовете са повече, би трябвало да почне действия. Би трябвало. Ако обаче продължи този процес, защото няма край, то освен да брои плюсове и минуси, може да проектира плюсове и минуси. Ако това, нали? То е един безкрайен процес. И това може да всъщност то замества действието. Нали? То там не върши нищо. Това е като притчата за Боридановото магаре. Нали? Между две купи сено, което умряло от глад, защото не знаят коя да яде. Всъщност цялото нещо е, че ако позволиме на съзнанието да пирува извън своите граници, нали, то може да ни блокира живота. Хората, които успяват, са хората, които само най-друг гледат. Които най-друг гледат плюсовете и минусите. По-глобално.
по-глобално, след което започват да правят действия. И това са хората, които са успели в една или друга област, и в бизнеса, и в събирализацията, и в всяко друго нещо. Защото капана иначе ще им отнеме цялото време в мислене и в изчисляване на подробности. Знаем, че има хора, които само мислят, те никога нищо не правят. Те имат прекрасни мисли, много философски, всичко са разгледали, не са направили нищо в живота си. Нищо, никога. Тоест, така излиза, че по-добре да ги нямаш тези мисли. А успешните хора, след като нищо не правиш, са фалирали по няколко пъти, всички милиардери са фалирали по 2-3 пъти. Но просто продължаваш, защото процесът е такъв да продължаваш. Тоест има и посока. Имаш посока. Посоката е, да, че посоката е, че всичко може да се случи, но ти продължаваш. Къде е намесата на филтрираната информация, ограничената информация, неправилната, ако можем да си позволим този израз? Това е най-актуалният въпрос, тъй като ние сме в века на информацията, в епохата, ерата на информацията. То даже не е век още, обаче е ера. 30 години, но е ера, когато сме, как сме в интернет. Цялото нещо. В момента живеем в масата живее в илюзията, че има достъп до информация. Тъй като самите алгоритми, на цялата, така, на целия интернет, да кажем, по най-дървения начин, са такива да ти предоставят информация, която търсиш, не информация, която не търсиш. Тоест, процеса на даване на информация всъщност е маркетингов. Той не е реален. Ако аз искам да потвърдя тази си теза и имам интерес на сам, ще ни дадат тази информация. Ако искам друга теза, само тази информация. Тоест, двата полюса няма да ти ги предложат, защото ще затруднят избора ти. Той ще станеш критичен. Ще станеш по-осъзнат. Но когато ти се иска да е така и когато ти се предоставя алгоритмично информация, която подкрепя тезата, която искаш да е вярна, това е много добро зарибяване. Къде получаваш това, което искаш, което е голямо проклятие. Да. Къде е изхода от илюзията, според теб? В критичното мислене. Като критично не означава негативно. Това означава да опитаме да видим и другата страна, да предполагаме, че не сме прави, да имаме едно здравословно съмнение в това, което ни се дава. Критично мислене спрямо нашите собствени мисления, ние, че също, не сме прави. Също. Не е ли? Също. Да. Също. Трябва да проверяваме нещата. Как става това проверяване? С развитието на навици. В смисъл, функцията на нашето съзнание не е да е позитивно. Позитивно мислене и така нататък. Звучи много добре. И хората, които искат просто, когато така си помислят нещо да се случва от само себе си, получават така информация, която подкрепя и постоянно дава примери как това се случва. Но всъщност функцията на нашето съзнание е да бъде критично. Неговата функция е да бъде антивирусна програма. Да пресява информацията, да пуска тая, която смята, че е здравословна и да спира тая, която смята, че носи някакъв вирус. Зараза и така нататък. И това е неговата функция. То трябва да се изпълнява пълноценно. Примерно, нито можеш да приемеш безусловно тази позитивна мисъл, нито го отхвърлиш безусловно. Примерно, моето тълкование би било такова. Да, ние трябва да бъдем позитивно настроени, да имаме позитивни и правилни преживявания, но когато мислим позитивно и повтаряме разни мантри, и всякакви такива установки, ние ангажираме лявото полукълбо. Грубо казвам, лявото полукълбо, т.е. съзнанието, нашата логична част. То има много малък потенциал, то няма потенциал да случва нещата. Има потенциал да организира процес, там някакви задачи. Когато обаче имаме образно мислене, представна дейност, когато си представяме нещата, които искат да се случат, когато тогава се ангажира дясното полукълбо. Образното мислене е дясното полукълбо. Творческото, преживелищното и така. А не е ли въображението? Всъщност? Също. Подтискаме ли ние детското? Да, подтискаме ли го въображението вече с времето, като станем по-големи? Да, разбира се. При повечето хора закърнява като активност. Но да, когато има образно мислене, тогава е творческо и тогава виждаме повече възможности за реализация, тогава по-голям потенциал работи. Да го кажем така, че позитивното преживяване по-скоро води до позитивно мислене, позитивното мислене до позитивно преживяване. Да. Преживелищното ти дава пълнота на процеса и това ти помага да случваш неща. А сбора от позитивни преживявания не дава ли в крайна сметка вече и позитивната нагласа, защото ние знаем, че имаме позитивни преживявания? Да го кажем така, ако се опитаме да мислиме как да живеем добре,
Как да имаме добро преживяване, така да го формулираме. Нали? И се опитаме да го направим това преживяване позитивно, не е гаранция, ще стане. Всеки от нас хора на среща, на събития, на нещо друго, което се представя как така ще ги случи нещата и колко добре ще се изкарат, нали? И хората, това много често не се случва. Повече такива преживявания са спонтанни. Когато не си очаква, когато си отишъл, преживял си добре и тогава имаш едно хубаво позитивно мислене. След това, като резултат от цялото нещо. Да. И на гласа. А това означава ли, че е свързано с контрола? Защо? Ние от желанието да контролираме дадено събитие, дадена ситуация, случка и от нежеланието да приемем, че искаме да контролираме това събитие. Да, така е. Формулата е така, стремежа към контрол е при израз на страх. Да. Това е цялото нещо. То е съвсем просто. Да. Ако човек няма страх, той не се опитва да контролира. Принципът на вярата е да няма страх. Дали ще е религиозна или някой друг, без значение. Религиозната вяра, човек казва, не, страх, аз ще отида там, защото Бог ме пази. Някой друг казва, мен инстинктът ме пази. Аз вярвам, че правилно съм свършил нещата и затова ще отида и смело ще направя това начинание. И така нататък. В момента, в който се опитваш да контролираш всичко, ти изразходваш целия си ресурс. Тъй като не мога да контролираме всичко. Това е, просто е за това. И е редно май да си го признаем вече всички, да го приемем, защото сякаш се опитваме наистина да придърпваме всичко към своите собствени желания, да налагаме мнения, идеи постоянно, подвизи. Имаше една хубава приказка за някакъв там ученик, който отишъл при един учител и му казва, аз искам сила, примерно нещо. Няма значение. Казвам, аз искам сила. И учител му казва, махни аз и махни искам. Виждаш какво става. Тоест, ние прекалено много искаме. Нали? Искането и опитването е свръхконтрол. Свръхконтрол винаги израз на страх. Страха винаги блокира нещата. Съгласен ли си тогава, че свръхконтрола, страха, нормалния контрол са тук, за да ни научат и подскажат обратното, всъщност, че не сме тук за тях? Да, защото ние имаме рационални и ирационални страхове. Рационалните страхове трябва да бъдат запазени, трябва да се образяваме с тях. Рационален страх е да те е страх да пресечеш улица с затворени очи, като има коли. И ние трябва да имаме такива страхове, те са правилни. Ирационален страх е този, който няма обективно основание. Това е принципа на фобията. Някой може да има фобия от чашата. Нали? В смисъл, аз не знам защо и какво основание се измислило неговото съзнание, но това е ирационален страх и примерно, ако заради тази чаша, то няма дойде никога тук в това студио. Примерно. И това не са ли в началото, с което започна суеверието? Той е суеверен. Да, може свързано да се каже. Аз ако се здрави съм на ръба на вратата, това също ще ми донесе. Ние сме изтъкани от ритуали. От вярвания. Няма чисто. Според мен, докато сме на земята, не сме ангели. Т.е. никой от нас не е перфектен и няма нужда да бъде. Въпросът е да имаме повече вяра, по-малко суеверие. Всеки от нас има разни дребни неща. Въпросът е да знае, че ги има и да може да ги забелязва по-често, когато да каже, това не е толкова реално, колкото така ми се показва. Каза, докато сме на земята, друг вариант? Не знам. Според теб? Според мен това е въпрос на вярване. Да. Аз имам моите вярвания, но смятам, че човек има право да вярва във всичко, по-скоро няма право да налага вярвания. Моето вярване като споделяне, че то е такова, че не сме само в този живот, но не е толкова линейно, колкото примитивно се опитва да се обясни всичко. Може да имаме милиони животи, милиарди, сигурно имаме, не знам. Може би безкрайно. Но този е единствен. И затова не ме интересуват в момента никой други неща извън него. Тоест този е неповторим, аз съм тук, за да го преживея и живея с пълната му цялост. Колкото може повече. Чудесно. Да са милиарди на този един. Това беше един от другите въпроси, които съм се изкарал. По какъв начин ние като индивидуални личности, уникални, неповторими, намираме място в широкия спектър на Вселената. Знаем, че това е едно място, което според някой няма край, според други все някъде свършва. Как ние изобщо, ако излезем за малко от концепцията държава, град, планета, Земя и вкараме този
вече познат, може би, многоизмерен начин на мислене. Как се отразява това на нашата индивидуална личност? Тоест, ако се приемем като част от Вселената, Пример. С безкрайно много животи, обаче фокусирани върху един. Нашето съзнание работи като фенерче, като лъч. То не може да бъде на две места едновременно. То не може да обхваща всичко цяло. То работи последователно. И затова ние не можем да мислим абстрактно. Не можем да преживяваме абстрактни неща. Ние може да имаме абстрактни усещания, може да имаме феноменални чувства, прозрения, знание. Знаем, че някъде дълбоко, нали, има нещо повече, но не можем да го обмислим това нещо. Не можем да го осмислим, защото просто инструмента ни, който е съзнанието, няма този обхват да го направи. Нашето съзнание, то е като физиката и квантовата физика. Едната е линейна, последователно логична, другата е, нали, обратното. Да. Квантовото мислене и физика означава, че една и съща частица може да бъде в безброй състояние, времена и пространства едновременно. Това не са много частици, които бързо се. Това е една и съща. Но съзнанието няма как да го разбере това нещо. То си го представя последователно. Първа тук, после е там, първа червена, после е бяла и така нататък. Така че нашето съзнание не може да борави с абстракта, то може да борави само с мислими неща и форми. Защото когато той е изправено пред задача, която не може да изпълни, то се стресира и тогава развива проблеми. Например, ако задача, която не може да изпълни нашето съзнание, си представи нищо. Или да си представи какво има след края на Вселената. Или такива абстрактни неща. Ако трябва да си представи чаша, триъгълник, квадрат, то го прави много лесно. Защото има ограничения, защото има предели. Да. И затова наричаме нещата определения, т.е. имат предели. Без определение не може да работи съзнанието. Когато не може да се справи с една задача, то се стресира. И става проблематично. Интересно ми е, дали според теб в някакъв етап, някога, ние ще можем да превръщаме все повече и повече абстрактните идеи в наша реалност? Абстракта е наша реалност, но не може да го осъзнаем. Нашето съзнание не може да изпълни тия задачи. Това е. Примерът е такъв. Да приемем, че ние живеем в триизмерно пространство. Да приемем, може и да е така, може да не, но да приемем, че има двоизмерни същества. Те нас не могат да ни видят, те не могат да ни възприемат, те могат да видят само нашите сенки, защото само те са двоизмерни. Нашето трето измерение, това, че съществуват, те нямат инструмента да го възприемат. И по същия начин ние не можем да възприемем абстракта повече от нашето триизмерно линейно мислене. Ние мислим само преди, сега и след, тук и там. Да и не. Триизмерно. Това питах, дали просто някога ще дойде ден и възможност ние да почнем да мислим за напред. Дали ще се отвори, дали ще имаме капацитета някога, защото казваш, не може категорично, сякаш може би никога няма да стане. Не и с това съзнание. Тоест, нашето съзнание се разширява като познание, като общо, като възприятие, като способност за възприятие, като много задачи, които да изпълнява, като отношения. Но абстрактът е много по-голям. Нямаме този инструмент. Съзнанието не е инструмента. Ние имаме други инструменти. Ние имаме интуицията, ние имаме усещането, ние имаме много други неща, но те не са осъзнаване. Те са усещане, те са чувство, те са състояние. За улеснение ги наричаме осъзнаване. Да. За интуицията, твой огромен опит в хипнозата и дълбините на подсъзнанието ще си говорим в следващото предаване. Бих те помолил за едно послание към всички хора, които гледат в момента. Нещо от теб. Това е моето вярване, че трябва да търсим баланса между... Защото нашия живот е изтъкан от решения, малки и големи. От решението какво да облечеш днес до решението с кого да бъдеш и как да се реализира живота. Ние взимаме правилни решения, когато съзнанието и подсъзнанието работят заедно. Тоест всички наши решения, които съзнанието трябва да прецени да вземе, да бъдат консултирани, да бъдат в синхрон с интуицията. Ние имаме интуитивни решения. Ние имаме интуитивна информация. Така че да търсим повече сензитивност и усещане за по-дълбоко в себе си, а не само на базата на това, което ни се дава.
като информация. Иво Величков в Изследователи на реалността. Поклони, благодаря за това участие. Здравейте! Благодаря ви, че бяхте с нас. Ето тук ще може да гледате следващият епизод на Изследователя на реалността, а ето тук е целият плейлист, който през тази година ще бъде запълван с изключителни гости. Тук може да натиснете, за да се абонирате, и приятно изследване в света на непознатото.